Когато чуете думата Египет, тогава пред очите ви най-вероятно веднага се появяват пирамидите или пустинята, но Египет естествено е известен не само с това, но и с множество мистични находки, които учените непрекъснато продължават да откриват. Съвсем наскоро земята на фараоните им хвърли още една мистериозна находка. Определено си струва да знаете това. Изгубеният Златен град. През април 2021 година известният египтолог Заки Хауас е направил гръмко изявление. Той е споделил, че недалеч от Луксор е открит древен град, който се крие под пясъка в продължение на 3000 години. Това е просто невероятно. Как след 3000 години тухлите не са се разпаднали? И като цяло, въпреки изобилието от разкопки, които непрекъснато се извършват в Египет, необичайни находки все още продължават да се появяват или по-скоро да излизат от пясъка. Както в този случай, иероглифите върху глиняните кани за вино са позволили да се разбере кой точно е основателят на изгубения, но вече намерен Златен град. Основан е един от най-великите представители на Египет. Цар Аменхотеп III, управлявал древен Египет през 14 век, преди новата ера. В онези дни селището е било най-голямото в империята на западния бряг на Луксор. Освен това, възрастта на града се потвърждава от голям брой такива находки като бижута, глинени съдове, глинени тухли и много други. В южната част на града са открити пекарна и голяма кухня с пещ и глинени съдове за съхранение на храна. Археолозите са успели да разкопаят административната и жилищната част, оградена с зигзообразна стена с един вход. В една част на града е имало необичайни гробове на две крави или бикове. Освен това е намерен странен гроб, човешки останки с протегнати ръце, краката им обаче са били вързани с въже около колената. На север от града е открито гробище, както и изсечени в скалата гробници. Бетси Брайан, професор и египтолог от Съединените американски щати, подчертава, че откриването на този изгубен град е второто най-важно археологическо откритие след гробницата на Тутанкамон през 1922 година. Колекция от ритуални предмети. Египетски археолози са открили голяма колекция от древни предмети в храма на фараоните, разположен в провинцията Кафир ел Шейх, северно от Кайро. Те са били използвани в ежедневните религиозни церемонии, посветени на богинята Хатхор. В египетската митология Хатхор е богиня на небето, любовта, женствеността и красотата, както и на плодородието, забавлението и танците. Според археолозите находката е изключително рядка. За първи път е открит пълен набор от религиозни ритуални инструменти, които са били използвани ежедневно в ритуали. Сред находките са фрагменти от варовикова колона с изображение на богиня, няколко плочи, група глинени съдове и колекция от фигурки. В храма е открит и голяма поставка за дарове, както и окото на Луджат, изработено от злато, известно още като лявото ястребово око на бог Хор. Но какви други находки и открития, свързани с пирамидите, не само плашиха и шокираха учените? Какво продължава да крие Египет? Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете отговорите на тези и други въпроси. Всичко най-интересно тепърва предстои. Тайна стая в пирамидата на Хеопс. Древните пирамиди на Египет винаги са ни очаровали и ще продължават да ни удивяват. Например, голямата пирамида на фараона Хеопс е построена преди повече от 4500 години. Покоите на фараона, покоите на кралицата и голяма галерия са открити през годините и са подробно изследвани. А не толкова отдавна японски физици са открили така наречената тайна стая в пирамидата. Това помещение се намира над голямата галерия и достига дължина от около 30 метра. А това откритие е станало възможно благодарение на неразрушителният метод на изследване – мионна радиография. Този метод позволява да се сканира скалата и да се откриват празнини в нея с помощта на високочувствителен радар, така наречените космически лъчи. Някои археолози предполагат, че това може да е релефна кухина, която строителите са оставили, за да облегчат много тесния таван на голямата галерия. Други предполагат, че стаята може да води до друга стая. Във всеки случай, всичко това трябва да бъде многократно проучено и доказано, така че пожелаваме на изследователите успех в такава трудна задача. Храм на богинята котка Бастет. Това откритие може да се отдаде на едно от най-значимите на 21 век. През 2010 година Египетския върховен съвет по антиките е съобщил, че археолозите са открили останки от 2200 годишен храм в Александрия, в Северен Египет. Те са предположили, че може да е построен в чест на богинята Бастет. В Древен Египет тя е смятана за богиня на радостта, забавлението и любовта, както и на женската красота и домашният уют. Изобразявали я като котка или жена с котешка глава. Предполага се, че храмът е принадлежал на кралица Бареника II, съпругата на Птолемей III Евергет, управлявал от 222 до 246 година преди новата ера. Размерите на храма са 60 метра дължина и 15 метра ширина. По време на разкопките в руините на комплекса са открити няколко стотин фигурки на котки, глинени съдове, римски басейн и някои други предмети, а самият храм почти не е запазен.
черен саркофаг. През 2018 година археолозите в Александрия са открили масивен черен саркофаг, най-големият намиран някога там. Теглото на находката е било 30 тона. Естествено, слуховете винаги се разпространяват със скоростта на светлината, така че някои тогава са предположили, че прахът на Александър Македонски е в този саркофаг, но други са твърдили, че там има проклятие, което незабавно ще излезе и ще покрие цял Египет. За да се провери кой е прав и кой не, този гранитен саркофаг, достигащ височина 185 см, ширина 165 см и дължина 265 см, е било решено да бъде отворен. За щастие, както отбелязва ръководителя на Върховния съвет по антиките Мустафа Вазири, след отварянето на саркофага светът не е потънал в мрак. Вътре, както предполагаха някои от заинтересованите и ангажирани археолози, наистина е имало останки, но не и на Александър Македонски. Там са били открити 3 мумии, които са били погребани около 4 или 3 век преди новата ера. 2 мъже и една жена. Най-вероятно те са били войни, но определено не са сред лидерите. Привържениците на версията, че Александър Македонски е погребан в Александрия, са сигурни, че ако има такива погребвания, тогава някой ден ще има открит саркофаг с останките на самия Македонски. Мумията на Хатшепсут. Историята на втората жена на фараона все още е обвита в тайни. Хатшепсут, чието управление бележи безпрецедентният просперитет на Египет, почива около 1458 година преди новата ера. През 1903 година известният археолог Хауърд Картер в една от гробниците в долината на царете открива 2 саркофага с името на Хатшепсут, но мумията не е била там, а в малка гробница наблизо. Картер е видял 2 голи женски мумии. Едва през 2007 година, използвайки най-новите научни технологии, египтолозите са успели да идентифицират, че една от тези аномални мумии принадлежи на кралицата. Въз основа на костни останки, ДНК тестове и случайно намерен зъб е било възможно да се установи самоличността на кралицата. Мумия на фараона Рамзес II. Рамзес II, третият фараон от 19-та династия от ерата на Новото царство. Често е наричан и Рамзес Велики, и не напразно. Той е влязъл в историята като един от най-могъщите фараони на древен Египет. Мумията на фараона е намерена през 1881 година в подземно тайно помещение на комплекса Дейр Ел Бахри. Смятало се, че мумията носи някакво проклятие, но вместо да наранява всички около себе си, тя е наранявала себе си. Но как е възможно? Мумията се е съхранявала в музей в Кайро. Там обаче е започнало да се влошава поради разрушителния ефект на гъбичките при контакт с въздуха. Затова са решили да я прехвърлят в Парижкия музей за изследване. Рамзес II дори е получил паспорт, но както и да е, това е било направено, за да се ускори процеса на транспортирането и да се избегнат бюрократичните процедури. Древни саркофази. През 2020 година археолозите са открили голям гроб, съдържал е най-малко 100 непокътнати саркофага. Според експерти, възрастта на находките е около 2500 години. В много саркофази дори са запазени мумии и то в много добро състояние. Например, отваряйки един от ковчезите, експертите са открили мумия, увита в тъкан, украсена в иероглифи. Възможно е в саркофазите да са погребани представители на властите, които не са заемали последните позиции по това време. Освен саркофази са открити и гробни принадлежности. Голям брой позлатени фигурки. Археологическите находки са направени в Сакара, южно от Кайро. За целта учените са отворили 3 гробни кладенеца с дълбочина около 12 метра. Археолозите са сигурни, че в Сакара все още има голям брой артефакти, които тепърва ще бъдат открити. Мистерията, свързана с мумията на крещящата жена. Мумията на крещящата жена е открита през 1881 година близо до град Луксор в гробница сред 40 мумии на членове на кралската династия и едва наскоро изследователската група въз основа на получените данни с помощта на компютърна томография е успяла да разкрие тайната й. Предполагаемата египетска принцеса е починала преди 3000 години от инфаркт. Изглежда, че е страдала от силни болки. Лицето й се е изкривило и устата й сякаш се е отворила от ужас. Обикновено египтяните погребвали мъртвите с затворена уста и изправени тела, но в този случай по време на балсамирането по някаква причина те са решили да запазят позата и изражението на лицето на жената. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Видеята, свързани с Египет, харесват ли ви? Ако ви харесват и искате още подобни видеа, то не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!